Здравейте от моят дом! Девета гестационна седмица. Днес искам да си поговорим за хранителния план, който ми беше изготвен. Започвам видеото обаче с оговорката, че този план е изготвен само единствено за мен, на базата на моите кръвни показатели. Взехме Т3, Т4, ТАТ-МАТ, ТСХ, глюкоза, пикочна киселина, витамини, минерали и други, които... Не е нужно да си правите хранителен план и консултация, за да имате тези данни. Те са важни през цялата бременност, за да се види дали не се развива някакъв дефицит. Какво ми е позволено и какво ми е забранено? Позволени са ми, разбира се, плодове, зеленчуци, варива, семена, ядки и зърнени храни, като те трябва да са пълнозърнести. Нямам право на бял рис, брашно, каквото и да е, на макарони, такива изделия, макарони, нали, паста и така нататък. Нямам право да ям захар, мед, кленов сироп, абсолютно нищо сладко, освен може би форми от време на време. Нямам право да ям нищо преработено, полуфабрикати, каквото и да е в шумкащи, нали, упаковчици, съдържащи отцветители, подобрители, овкусители и консерванти. Всичко трябва да е чиста, жива, цяла храна. Като имам 4 дни растителна храна, изцяло веган, и между тях 3 дни, нали, между всеки растителен, имам един с риба, един с млечни и един изненада с пилешки дробчета или пилешки бутчета, но с оговорката, че те трябва да са взети от ферма, която отглеждах месото си без употребата на каквито и да е антибиотици и допълнителни хормони. Какво още не мога да ям? Ами олия и в това число и зехтин. Мога да слагам в дресинг на салата, на мачкано авокадо, тахани и 10 жълтъка от пътпъдък, сурови при това. Ако се притеснявате от зараза от салмонела, не дейте, при пътпъдъчите яйца такава опасност няма. Така че можете да проверите в интернет, те са бомба с витамини и минерали. Наистина, дори и да не сте бременна, може да се замислите за така вкарването на пътпъдъчи жълтъци в диетата си. Какво още не мога? Не мога сол. Не мога сол в салати да слагам, но трябва да изяждам в шепичка. 5 грама в шепичката, бам в устата и това е. И може би точно тази част ме накара да се замисля за целия този режим, освен сладкото, защото тези неща са за мен лично здравословни, но са крайност. За мен всяка една крайност не е здравословна. Когато попълвах въпросника за консултацията, бях споменала, че аз без сладко не мога. Пробвала съм преди и просто не ми се получава. 10 дни се въздържам, на 11-я отивам, влизам в магазина, опустошавам целия ред със сладко и го изяждам за секунди, което лично за мен това си е направо хранително разстройство. Затова, както в целия си живот, дзен, аз съм избрала балансът. Какво ще рече това? Да, ще си взема добрите съвети, като да махна олията, като да сложа повече киноа и такива зърнени храни в храната си, но когато ми се даде сладко, ще си хапна сладко. Когато искам да си посоля салатата, ще си посоля салатата. За мен храната не е храна само за тялото, тя е за душата и трябва да се чувстваме наистина добре, а не да мислим как аз ще се подготвя за следващия си ден и дали ще смогна с подготовката за въпросния режим. Така че съветът ми към вас, а и аз самата ще направя това, е да не изпадам в крайности, да се стремя към здравословния режим, който ми е предписан, но да си доставя малките удоволствия, от които имам нужда. Ако имате някакви въпроси, пишете ми налично, аз ще ви отговоря с удоволствие.
И толкова за днес. Аре, бай!